Уважаеми зрители, връщаме се в нашето студио и посрещаме, както споменах вече, нашият първи гост. Това е доктор Теодора Атанасова, младата лекарка от областна болница доктор Черкезов. Здравей, добре дошла. Здравейте, добро утро на всички зрители на След закуска. Да, изключително ни е приятно, че прие нашата покана да ни гостуваш. Може и не ти всъщност. И така, с нея ще си поговорим за едно благотворително дело, извършено от нейния брат Атанас Атанасов, който всъщност е дарил средствата от рождения си ден, получените си вместо подаръци, пожелал да получи парична сума, която всъщност е дарил на така благотворително дело, благотворителна цел в така хладилници, така обърнато в така нещо полезно за болницата. Да поговорим за това дело на твоя брат. Доста така хубава добра той инициатива. на 18 септември навърши 33 години. Както знаете, това е Христовата възраст и реши тази година да се откаже от подаръци, да не получава подаръци от най-близките си хора и от приятелите си, а направи една кутия, в която на рождения му ден беше поканил около 20 човека и ги беше помолил да дарят пари, като по-късно ще реши каква да бъде тази кауза. Доста неочаквано успя да събере около 800 лева. Всички бяха така доста добре реагираха за тази идея. Половината пари ги дари на нашето отделение, тъй като мой брат той е доста добре запознат с проблемите в неонатологията, както в нашето отделение. Те са такива и за цялата страна. Другата половина дари чрез PayPal в сайта DMS.BG, като помогна на 2 деца, едното с детска церебрална парализа, а другото с неврофиброматоза. И третата кауза от DMS, на която помогна, беше на деца, които на пролет трябва да отидат до Индия. Те са от националния отбор по астрофизика и нямат възможност да закупят самолетните си билети. Изключително благородна кауза, така от негова страна. Сам е инициирал всичко. Заедно с жена си. Брат ми е програмист. Той е мениджър на една от големите софтуерни фирми и поради многото му ангажименти днес няма как да присъства. Да, за съжаление, защото можеше от него също да ни каже няколко думички, какво го е накарало. Ясно е, нали, че е определено запознат с проблемите, които имате. И все пак вие сте решили да вложите тази сума за купуването на хладилници, така ли? Да разбираме с какво ще ви помогнат. В отделението, според стандартите по неонатология, трябва да имаме 3 хладилника. В единия трябва да съхраняваме сърфактант. По-късно ще ви разкажа какво представлява този сърфактант и защо ни е толкова нужен. Другото, от което имаме нужда, хладилник, в който да съхраняваме кърмата, тъй като в интензивният ни сектор, нашето отделение има 2 сектора. Единият е физиологичен, другият е интензивен. В физиологичния сектор са здравите деца, които са с майките си, а в интензивния сектор те са отделени от майките си и поради това те няма как да ги кърмят. Затова трябва да имаме специален хладилник, в който да ни носят кърма и там да я съхраняваме, за да може да са на естествено хранене или поне на смесено. И третият хладилник е, в който да съхраняваме и лекарствата. И, единия е за ваксини, другия е за сърфактанти, за антибиотици. Ние имаме един по-нов хладилник, но другите 2 бяха много стари и всеки момент можеха да се счупят. Заради това решихме един по-нисък клас хладилници, ни подари 2 хладилника и една електрическа кана, чрез която да преваряваме вода, за да приготвяме адаптирано мляко за децата. От изключително важно значение и необходимо са се оказали в този момент тези средства наистина. Да, ние сме болница приятел на бебетата и стимулираме естественото хранене. Според Световната здравна организация, УНИЦЕФ и всички асоциации, които са свързани с детско здравеопазване и хранене, препоръчват кърменето да започне 1 час след раждането и изключително кърмене минимум до 6-месечна възраст. Изключително кърмене означава децата да бъдат само единствено на кърма, да не се дава вода, както правят много майки. Това се опитва да се изкорени и при нужда, ако имат нужда от някакви витаминозни сиропи или минерални или рехидратиращи разтвори.
Тоест така новородените бебенца нямат нужда от вода 6 месеца, така ли да разбираме? Да, тъй като в кърмата има достатъчно вода и се смята, че като им се дава вода, ще им се задоволява един вид сукателния рефлекс, те няма да търсят нужда от храна и по този начин те няма да наддават правилно и може да се стигне до недохранване. И изоставане в растежа. Децата, които са на естествено хранене, по-добре и по-правилно надават на тегло и по-добре се развиват. Споменахте, че е добре 6 месеца, нали, да бъде изцяло кърмено детето от майката. Изключително кърмене. И все пак, ако майката няма достатъчно кърма, как се подхожда? Тогава вече тя трябва да се консултира с общо практикуващия си лекар, с педиатърът, който наблюдава детенцето и тогава вече, ако той прецени, да се добави, нали, и адаптирано мляко и да се премине към смесено хранене. Но ние не казахме какво всъщност представлява неонатологията. Точно за това много хора не са запознати какво точно е неонатология. Неонатологията е наука за новороденото дете. Нашият контингент са всички новородени деца до 28-ят им ден и специфичната патология, която се среща през този период. Неонаталният период е периодът с най-висока смъртност през човешкия живот, като според световните доклади първият ден е най-опасният, т.е. с най-висока смъртност, като първата минута, през която човек живее, нали, след раждането, тя се нарича златната минута, определящата минута за по-нататъчното развитие. Добре, как се процедира в такава ситуация, ако детето, нали, има някакъв проблем, усложнение, веднага ли всички деца ли биват поставени в кувьози или само при необходимост наистина? Ние сме второ ниво на компетентност. В нашето отделение има 24 часа лекар-неонатолог, който е обучен и ако има някакъв проблем, на всяко раждане има неонатолог. Това е много, много важно. И ако има някаква нужда, той предприема нужните реанимационни мерки и преценява дали има нужда детенцето да бъде в кувьоз или не. Освен недоносени деца в кувьозите, понякога има и такива доносени, които имат някакъв проблем и нужда и тогава, нали, те биват също поставени в кувьози. Защо казваме, че първата минута е от съществено важно значение за живота на детето? В смисъл, възможно ли в този момент наистина да стигне до фатален край? Да. Раждането е най-така като рисков момент, нали, дали за екзитиране и заради това, нали, то трябва да става в болнични условия, да има обучен персонал. И тогава при самото раждане се поставя един Апгар скор, който още през 1952 година доктор Виктория Апгар описва този нейн скор, нали, който е включен в него цветът на кожата, мускулния тонус, дали има някаква реактивна способност детенцето, дихателна и сърдечна честота и ние, когато се роди, определяме такъв Апгар скор, колкото е по-лош, нали, толкова прогнозата е по-лоша и за детенцето. Ако има по-нисък Апгар скор, вероятността, нали, за смърт е по-висока. Добре, може ли да кажем, че има едно тегло на детето, което така е в границите, нали, на нормалното и кои деца всъщност са недоносени? Недоносените деца са всички деца, които се раждат преди 37-ма гестационна седмица. Доносени са тези, които са след навършване на 37-ма седмица, а преносени са тези, които се раждат след 42-та гестационна седмица. Но според неонатологичните стандарти, недоносени деца са всички деца, които се раждат под 2500 грама. Това са недоносените, като причините, нали, освен седмицата, може да бъде и някакво забавени интраутеринно развитие и тогава те да са с по-малко тегло, но да са на терминали. Тези деца можем да ги наречем с малко тегло за гестационната си възраст, но това са вече, нали, по-сложни неща, които ние си определяме. Да, да поясним малко относно тази ситуация, защо така има, нали, разпространено е, че в Търново по данни, така най-високият броят на недоносените бебенца
Да. Точно Световен мащаб процентът на недоносените деца е от 5 до 18%. Смята се средно, че е около 10% за целия свят. В Велико Търново има около 14% от всички новородени деца се раждат недоносени. Като все пак ние сме второ ниво на компетентност и поради по-високото ниво, нали, е нормално и при нас да бъдат пренасочвани и повече, нали, такива рискови раждания, които да са прематурни. Добре, на какво се дължи фактът, че има така толкова недоносени бебенци? Въобще, може ли майките от рано, нали, да предотвратят някакси този процес? Защото явно не зависи само от това, че преждевременно раждане може да се получи, нали, да не сме в рамките на месеца, в който трябва няма как да всичко да се планира, но е важно едно семейство, когато реши да има дете, да посети, нали, да се направи необходимите изследвания, да бъде информирано. Ако има някакви заболявания, които могат да бъдат пренесени на детенцето, да бъдат овладяни. Това е, което е най-важното, семейното планиране. Като причините много често пъти остават неизяснени, но като рискови фактори могат да се определят високото кръвно налягане, захарния диабет, една многоплодна бременност също се води за рискова, наднорменото тегло, по-грацилните жени, тези, които имат по-нисък body mass индекс, тютюнопушенето също е много опасно, тъй като той инактивира сърфактанта в белия дроб и това уврежда самото дете. Също така стресът е рисков фактор. Разбира се, да, това трябва да бъде изключено категорично. Кафета, цигари по време на бременност. Да, вулвовагинитите, така наречените сред бяло течение, влагалищния флуор също може да бъде причина за едно преждевременно раждане. Интересен е факт, че в Америка, където има добро здравеопазване, те водят по-висок начин стандарт на живот. Там също има много недоносени деца. Може би процентът на недоносените, колкото и да се опитваме да ги профилактираме, може би няма да намалее. Кои са твърде големи, много фактори влияят явно за съжаление, защото като че ли няма как да предотвратим всичко това. Да. Но нещата, нали, които са като наднормено тегло, всяка високото дама има кръвно. някакъв проблем и така бременните жени са още по-чувствителни. Дори в това отношение могат да повлияят така на детето. Добре, и как се процедира така с тези недоносени бебенца? Каква е така схемата, как се прави с тях, за да бързо да нададат, да влезнат в рамките на нормалното тегло? За всяко дете е индивидуално, всяко дете е различно, много зависи от степента на недоносеност. Колкото децата са по-близко до термин, вероятността да имат късни усложнения е по-малка. Те би трябвало по-добре да се адаптират, но при нас всичко се случва много бързо, много динамична специалност е, много интензивна, много голяма спешност има при нас и първите дни са най-рискови, най-опасните дни. Тоест, ако бъдат преодолени така първите дни, колкото и да са те 3-4 на брой, не можем да кажем, вече може да бъдем по-спокойни. Но и най-добрият неонатолог, когато се роди едно дете, той не може да каже какво ще се случи след това с него, какви ще бъдат късните усложнения. И заради това има много деца, които са се раждали с много ниско тегло, в много ранни гестационни седмици, но след това не са имали усложнения. Други се раждат на термин, имат усложнения. Много е неясно. Да поговорим малко за апарата за слухов скрининг. Да. Бяхме споменали нещо, защото се оказва, че само в болница Черкезов има такъв апарат. Не, има в много градове. От 1 януари на всички деца, които се раждат в нашето отделение, провеждаме неонатален слухов скрининг. Това ни е дарение. Това е дарение от българската Коледа. Това е неинвазивен метод, чрез който се изследва слухът. Изследват се отоакустичните емисии. Той е много обективен, има много голяма чувствителност, около 90%. И могат да се хванат, освен вродена глухота,
и много леки такива увреждания на слуха. Много е важно още през първите 3 месеца, ако има някакъв слухов вроден проблем, той да бъде открит, тъй като много от децата с такива проблеми биват открити твърде късно, след 12-я месец, дори има деца, които ги откриват на 2-годишна възраст, когато родителите виждат, че детенцето не може да проговори и започват да търсят какви са причините. При едно ранно откриване до 3-я месец, качеството на живот на това дете и неговата адаптация в социалното общество е много по-лесна. Тоест, говорните способности на детето са породени от това дали то също чува, дали няма слухови Значи, проблеми. всяка година се раждат около 65 000 деца, като около 60-65 нали, са с такива проблеми. И чрез този слухов скрининг ние можем да го открием. За щастие все още нямаме такова дете, нали, на което да сме открили. Рисковите групи, в които може да се срещне такъв проблем, това са ако родителите имат нарушения в слуха, ако има някаква вродена инфекция при раждането, като токсоплазмоза, като цитомегаловирус, като херпес симплекс, като хепатит, деца, които са под 1500 грама, които са на продължителна апаратна вентилация на 10 дни, които имат тежки хипербилирубинемии, това са тежки жълтеници, също така са изложени на такъв риск. Всяко дете ли така бива изследвано, когато се роди, сега чрез този слухов апарат? Опитваме се абсолютно всички деца да изследваме и за да можем по този начин, нали, чрез това дарение, да сме ефективни. Веднага ли казвате на родителите, ако има някакъв проблем? За всяко едно наше действие ние информираме майките и им казваме, че ще им изследваме детенцето и след това казваме, нали, дали то чува или не. Дори да се получи, нали, някакво увреждане на слуха, ще се знае, че това няма да бъде вродено. След 48-я час може да се проведе това изследване от раждането. Добре, да поговорим малко за така денят на недоносените бебенца, който се чества, нали, всяка година. Споделете с нас как го чествате винаги. И така, кой беше всъщност деня, на който се отбелязва? 17 ноември е Световния ден на недоносените деца. През 2008 година родителска организация решава този ден да бъде Световен ден на недоносените деца, като в световен мащаб започва да се чества от 2011 година, като през 2013 вече се включват 60 страни. Нашето отделение го чества от 2012 година. И аз понеже тъй като работя от 3 години в отделението, съм присъствала на всеки един празник на недоносените деца. Тогава ние събираме всички родители с децата им, да видим дали докъде са стигнали развитието им, тъй като ние изграждаме една много силна връзка между лекар и родител, понеже има деца, които престояват много дълго време при нас и за нас това е една радост да се срещнем отново с тези родители и да видим вече едни пораснали деца и здрави. Знаем, че крепостта Царевец така бива обагрена в миналата година беше в Лилаво, като знак на съпричастност, за да може да има по-голяма информираност сред гражданите. Всяка държава си избира някакъв такъв символ, с който тя е известна и популярна. И миналата година фондация Нашите недоносени деца избра Царевец. Което е страхотно наистина. Как въобще как да се дадат повече съвети на родителите, да се справят така с тежки ситуации, въобще на майките, които те първа, нали, може би им предстои раждане. Какви са вашите наблюдения? Повече така стресирани ли са, изплашени ли са? Когато се роди едно недоносено дете е много трудно. Ние нямаме психолог и освен лекари трябва да бъдем и психолози и да ги подкрепяме емоционално. Дали има възможност така още по време на бременността да се открие някакъв проблем на майката така с плода? Възможно е, чрез напредване на медицината, чрез развитието. Ако тя редовно посещава консултация, ако се направи необходимите изследвания, е възможно да се открие, има голям шанс. Да бъде предотвратено евентуално някакъв... ако е несъвместимо с живота, но това си е решение все пак на майката. Дали ще поеме рискът.
По данни, така може ли да кажем, нараснал ли е броят така на родените бебенца в областта ни? От началото на годината до сега са се родили 497 деца, като от началото, от 1 октомври, са 59. Което така звучи... През последния месец, нарасна раждаемостта. Което е хубаво. Да. Има ли родилки, които така раждат и от други градове и идват тук да раждат, например? Сега от този месец започнаха. Чувстваме ли се така готови, специализирани с техника и въобще да приемаме повече? Сега предстои ремонт на акушеро-гинекологичния комплекс, както и на нашето неонатологично отделение, тъй като което е в този си вид, е открито през 1 януари 1987 година и от тогава не е правен основен ремонт. Сега предстои такъв и се надяваме нашето отделение да стане на много добро ниво. Тоест предстои ремонтът? Все още основен ремонт. Сега тепърва ще започне. Добре, преди това как се справяте? Имахте ли достатъчно техника? Имахте ли достатъчно апаратури? Разбрахме, че отскоро така имате някои апарати. Тя техниката никога не достига. Винаги тя постоянно се променя, излизат нова апаратура, но повечето са ни новата ни техника е от дарения, също така и родители, на които сме помогнали на децата им, които сме отглеждали в нашето отделение. Те също правят дарения след изписването. А как стои въпросът с персонала? Така, имате ли достатъчно колеги? Имате ли недостиг? Да, имаме недостиг на сестри, на лекари. Аз съм единствения млад лекар. Вие сте млада, много. При това, кое ви накара да се захваните с тази работа? Така, кое ви насочи така, към тази иначе много хубава професия, така с любов към децата? Когато завършвах медицина, бившият изпълнителен директор беше този, който ме насочи към неонатологията. Тогава имаха нужда от такъв специалист и въпреки обучението си по медицина имаше много от неща, които не бях запозната с тези проблеми, тъй като неонатологията е доста различна, екзотична специалност, не така желана за избор. Много малко млади лекари се съгласяват да работят неонатология, тъй като е много трудна и интензивна специалност. Напрежението е доста там, и часовете въобще на работа. Да, така е. Имаме много нощни дежурства. При нас няма ден и нощ, няма събота и неделя, което е свързано с много лишения от към личният живот. Дали това така може да кажем, че е един основен проблем, поради който няма достатъчно персонал, няма достатъчно хора, които да се захванат с такава дейност, да станат лекари, да се занимават с малки деца, да дават живот? Да, много е трудно да се решиш да работиш тази специалност. И другото, което е и заплащането, тъй като имам други по-привлекателни специалности, които са по-добре платени и може би младите лекари заради това избират тях, за да могат да се осигурят по-добро бъдеще. А как според вас трябва да бъдат стимулирани? Казахме заплащането, отделно по-добри условия, чрез промени. Нещата трябва да се случват. Трябва защото това е от изключително важно значение, не е просто каква да е работа. Но според мен не трябва да чакаме само от държавата, а и ние трябва да бъдем социално активни, граждански обърнати към обществото и каквото можем, да се помага на нашето отделение. Добре, имате нов шеф на акушеро-гинекологичното отделение, доцент Стойков. Да. Кое е новото, което той така въведе? Има ли някакви промени на работата с него? Сега, те първа предстоят промените, ремонтът, който всички очакваме. Раждаемостта очакваме много да се повиши, откакто е от 1 октомври. Ражданията са, може би, са около 50% повече. Много повече жени започнаха да идват и да желаят да се роди в родилното отделение на Велико Търново.
А може ли да кажем така за жените Да. в днешно време като цяло, че така отделят наистина достатъчно внимание за себе си и докато са бременни, достатъчно така профилактика, извършват така прегледи, често интересуват се за здравословното състояние или малко са така небрежни? То зависи от образоваността, от начина на живот, от социалното положение. Но ние имаме и много такива жени, които са по-ниско образовани, имат повече деца и те са по-рискови, тъй като при една 7-8 бременност е много рисково, нали, за детенцето, дори за самата родилка. Как биха да се поощрили тези дами така въобще, като че ли повечето млади хора в днешно време се страхуват от раждане, не знаят как биха го преодолели този процес, сякаш е нещо наистина много страшно и плашещо. Вие така стимулирате ли ги по някакъв начин? Какво казвате на жените? То при нас вече е последната стъпка. Фаза, но това, което пак, можем да ги стимулираме е да ги кърмят. И въобще как протича? За някои жени е много стресиращ този момент. Това може би е по-скоро въпрос към някой акушер-гинеколог, тъй като наша отговорност са новородените деца. Ние им даваме повече съвети за децата, но винаги, когато поискат, нали, да разговарят с нас, ние им отговаряме на въпросите и ги подкрепяме. Което мислим, че е важно. Какъв вид раждане така предпочитат дамите? Естественото или повече така с секцио раждане в днешно време? По ваше наблюдение и въобще това на какво трябва да се дължи? Отново трябва да са посъветвани със специалист. Ако имат индикациите и примерно детето ще се роди недоносено, има риск от увреждане, ако се роди по нормален механизъм, нали, тогава трябва да се пристъпи, ако имат необходимите индикации, трябва да се пристъпи към оперативно родоразрешение. Тоест не трябва да подхождаме от личностна си гледна точка. Според мен много е важна връзката лекар-пациент. Те трябва да имат доверие на лекаря и по този начин, нали, каквото той им каже, нали, той ще иска да направи най-доброто за тях. Вие какво препоръчвате като млад лекар? Естествено, че препоръчвам естественото раждане, нормалното раждане. Тъй като това се смята, че е по-добро за детенцето, тъй като преди раждането, няколко дни преди това, детенцето започва да се подготвя. Има една течност в белия дроб, която почва да се резорбира и при самото раждане, като прес, нали, се изтласква остатъчната течност и той има по-добра адаптация, тъй като се преминава от този вътреутробен начин на живот към външния свят. Така е наистина. Дано повече жени да се възползват от така естественото раждане, не да прилагат, нали, към други методи, които мислят за по-безопасни. Всъщност опасност има винаги, нали, но не трябва да... Никой не е защитен. Дори едно нормално раждане винаги може да премине, нали, към патологично. Така е, не трябва да се подхожда с тази нагласа. И все пак, какво си пожелавате сега за бъдеще, за напред? Какво ново искате да постигне болницата и въобще отделението по неонатология? Това, което аз си пожелавам, целият ни екип да бъде жив и здрав, да можем да продължаваме да работим, да можем да помагаме на децата. Надявам се да имаме много нови дарители, които да ни помогнат, да протегнат ръка към нас, тъй като с този ремонт не сме сигурни дали ще бъдат достатъчни средствата и най-вероятно ще имаме нужда от допълнителна помощ и заради това, нали, ако мога да призова гражданите, ако имат възможност да ни помогнат, както го направи брат ми. Така е, и ние ги призоваваме, защото това е една изключителна кауза. Това е за всички нас, не просто за едно отделение в една болница. От това зависят много човешки животи на нашите деца. И въобще пожелаваме успех да носи още и още повече бебенца да се раждат. И така въобще с едно самочувствие да се гордеем, че имаме така хубаво отделение по неонатология наистина. И аз на това се надявам, чрез доцент Стойков да привлечем много жени да дойдат
при нас. И още повече дарители, разбира се. Да. Благодарим ви за вашето гостуване, уважаеми зрители. С това разговорът ни с Теодора Атанасова, младият лекар от областна болница Доктор Черкезов, приключва. Ще се видим след малко.